Какво е това? Казах, това е същото, което 3 месеца нито се виждахме, нито се чувахме. Направих всичко възможно или мои деца. Единственият въпрос, който ми казаха в допълнение, не можа ли по-рано да го направиш? Еми не можа. Защото системата в България е такава. Стигнах дори до омбудсмана за една обикновена среща с децата. И чак тогава социалните се задействаха, когато ми беше препоръчано от по-горе да ми уредят среща. Нито едно дете не заслужава това. За финал ще кажа. Децата са на всички и всички сме отговорни за тяхното възпитание. Независимо дали сме техни родители или не. Благодаря.